Пернишката агитка пък изпадна в екстаз и потроши оградата на сектора за гости, а пък злумите на перничани не свършиха до тук и след края на матча те си спретнаха последователно 2 боя. Първо с агитката на Пирин за изпроводяк и с благоевградската полиция. Направиха погром, трибуните опустошиха, изпочупени седалки, бомбички безброй, чейката влизат в малки и започва масов бой. Удръците побезнели се нахвърлят и побитат озварели, всичко тъйко е посърнат, а на пръснати глави битката са полудели и като животни са се разюнели. Възгласи вандалите ликуват и за поздравте, стига само и реагирате. Това е футболно насилие. Днеската се глади, невообразима врява, агитката се млади, битка истинска настава, и огъва се кордона, сектора гори и на стадиона всичко се руши, по земята се търкалят полицейски щемове, кървавени се въргалят и ранени венове, хулиганите разряват твърдо знамена, паника и ужасяват органите на реда. Възгласи вандалите ликуват и за поздравте, стига само и реагирате. Това е футболно насилие. Хулиганите скандират, гледайки погрома, полицаите се спират, бе целият стадион, а ченгетата мълчат срещу разбития кордон. Седалки пак върчат, мокри светят в тъмнината, трибуните огряват и изстрелват се ракети и небето озаряват. Жалове се веят, знамена плюшнят, диви утраси кофет и седалките горят. Възгласи вандалите ликуват и за поздравте, стига само и реагирате. Това е футболно насилие, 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 насилие.